What the hell? Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Бебето в жълто. Предният път поправихме този асансьор и сега ще се качим, за да видим къде ще ни заведе. А преди това да се случи, ако желаете още епизоди на Бебето в жълто, пръснете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка, и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Ух! Така. Много ме е страх да се кача в този асансьор, обаче нямам избор. Да потегляме. И да видим къде ще отидем. Бебето пристигна в този свят. Ужас! Качи! В момента сме в лабораторията. Здравей, Нют! Тук има доста странни картинки. What? Трябва да я натоварим достатъчно, за да отворим тази врата. Хората, които не са гледали миналият епизод, реално някакъв откаченяк е направил картини, чрез които може да се пътува между различни светове. Тази картина не е много приятна за гледане. Нещо пречи на тази врата да се отвори до край. Добре, здравей, Нют! Тук всичко е точно. Май. Неп. Имаме касета за слушане. I woke with the incredible idea to redecorate with no one else around. Why not make the place my own? And I have this burning desire to paint the walls yellow. Aha. Yellow. So vivid in hue and really such a fun word to say. Yellow. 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 Yellow, this is the yellow room. Yellow, yellow. Добре, разбрах, че сме в жълтата стая. Пича май е взел жълти дъвки и всичко му е станало жълто. Така, братанче. Това е прахосмукачка. Яджай малко, вкарвам те тук. Найх си, че ти ще го отключиш. А така. What? Какво е това за бога? Някаква... Да, лаборатория. Този полива кактусите. Имаме още един запис. Ще трябва да готвим. Ето го и растението. Така. Keep the rings spinning. Да. За кои пръстени става дума обаче? Значи роботчето... Ай, това трябва да го взема, обаче не мога. Пич. Полей това. Да, виждам, че има нещо вътре. Но този пич трябва да го полее. И на нас ни трябва синьото. За да направим розова бутилка и за да порасте бебето, предполагам. Добре, само не разбирам как да накарам този малкия покемон да го полее това. Това ще ми изяде. Абе, за сега само съм отворил тази врата. Така че, дайте да рискувам да го взема сам. Пък ако ме изяде, изяде. Ехо? Викнахме Нют. Кво става? Опрашва го! Добре. Та умря, ама. Много бързо. Така, караме го тук. Време да включим това.
И разбира се това. О, изглежда много яко. Давай! Направи го! Домашна ракия! Ау да! И това тук сега трябва да се напълни. Раз, два, три. Взимаме бутилчица. Люп! What? What the hell? Дойде дявола! Дойде дявола! Укрутих го! Изчезна ключа. Демит. Това малкото го открадна сигурно. А, не! Лад, като го нахраня, става магнит. Приятел, чай да те потопя тука. добре. Отдавих го в... Добра отвара. Мога ли да го засмуча от тук? Чакайте. Айде, бебе. С Богом. Това беше. По-стара, бе! Малкият трубаланин. Знаеш какво? Я стой с мене, че... Ти малко ме съмняваш. Така, да вземем този ключ. И да отворим тази врата. Йо да, идва с мене ти малък разбойник. Моля те, нали, малко с масло. Чакайте, ма иска да... А, не! Е, все пак, аз го нахраних. Така, ела с мене. Това е за спешни случаи, да. Против демоня, има храна за куче. Хапвай, да ти е сладко. Пещ! Миналия път го бяхме вкарали в електрическа фурна, но... Тази изглежда по-добра. Да видим! Печено, бебе! Е, само кръка ли? Ама ние май наистина му направихме раничка или това беше отпреди? Не знам. Тук имаме дръжка. О, книга! Добре да е. Тая книга, какво да я правя? Нямам представа. Хладилник. Искаш и диня, бе? Я, яш. Дръж. Стига си ревал, бе. Яш. А така. Отвори тази уста. Е, не ще. Кисела граставичка? Бойц? Ще го шивам с кисели краставички. Вей, ще му направя прическа. Стой малко, бе, стой. Е, не. Няма да се грижа така за моето бебе. Казвам ви. Плюп. Симба! Искаш и гъба? С какво друго мога да те плясна по лицето? Кашкавал. Е, братан, аз тебе ще те ползвам за дъска за готвене. Искаш ли? Пуйка. Пуйка във фурна. Гледай са. Готово. Яш. Хапни да е. Виж. Ай. С Богом, робот. Ще щупим играта. Оцеля, бе. Помислих, че приключи курса. Добре, да се вземаме с работата. Не пи. И вие ли си мислите също? Не! Стига, извинявай! Моля да се спри! Не пръцкай! Мислих, че ще умреш. Още един запис. Продължаваме напред. Още една книга имаме тук. А, той има много всъщност. Mysterious liquid, добре. Предполагам, това е.
мистичната течност, не знам. Тук да ни спусна нещо. Добре, всичко е точно. Тук виждам какво блокира вратата. Какво става, бе? Чайте да го взема това. Защото ще ми трябва, предполагам. Това е заключено, моля. Е, аз за какво дойдох до тук? Ха. Още един запис. Охо, доста по-напред във времето. Аха. The worst part isn't even the fear of being crushed. It's the worst part is that the bathroom was in that half. Look at. Да. Пич, помислих, че ще кажеш нещо по-смислено. Добре да е. Това най-вероятно ще ми трябва за другата стая. А. Ето за тук. Добре, нося го. Добре, че той ми каза. Поставям. Черната котка! Аз това с какво трябва да го напълня? Чакайте. Тук има доста интересна стаичка. Ами е много чудно къде е ключа обаче. Знаете ли какво ще му дам да пине още едно такова... Дето привлича. Ключ? Няма ключ. Да бе, пич, разбрах. А! Ох, помислих, че го загубих тоя. Абе, той ключ е и там. Дали не мога да го привлека от тука с едно такова? Я? Ключ? Айде те! Буквално е този! Но как? Седих се. Давай, смучи бебето! Оп! Докарай ключа! Ауда! Тук хубаво се сетих. Отварям тази врата. И влизаме при котката. Здравей, котенце. Изчезна. Доста интересно. Така. А. Бебе. Ела да те пробвам как си на печка. Като лампа. Добре. Нют. Стига си поливал, бе, брат. Свърши нещо полезно, ела. Добре, слагаме го тук. А. Стой. А, така. Спрях го точно. Парченце пица. Това не го разбирам. Иначе видях котката. Ха! Абе. Ей, малък турбалан. Не, не е това. Еми, значи съм на другото. Ела, пич, отново. А той тук долу има. Ама едва ли е това? Няма да е чак толкова лесно според мене. Така. Качваме се по тази стълба. Тук. Ето го. Бре, беше ли това? А, не е това. А да не би да, да не би да трябва да намеря всичките символи. Чакайте, това е заключено. Добре. Аз малко забих. Знаете ли какво? Котката. Нют! Така. Избяга тази котка гадна. Тук имаме код обаче да пишем. Така.
Я падай долу, щом ще ме хвърляш. Значи имаме... Това го имаме със сигурност. Имаме квадрат в кръг. Ето го. Квадрат в кръг. Това нямам идея какво е. Това и още две ни трябват. А това го имаме? И последното май ще го научкам. Да. Може би го има някъде, може би го няма, не знам. Но беше само едно, така че... Ау! Ау! Я да чуем записа. Well, she's a particularly curious creature. Да. Whether she has motives or a master of sorts, I simply do not know. She appears intelligent and is quick to warn me of danger. Что? I'm always glad to see her face when I wake sharply from my dreams. Ooh. I really hope she stays. А, надяваш се да остане. Blockhead. Явно тук живее. Слизаме надолу. Твар малка. Демонска такава. Как ме блъсна. Здравей. Я да видим сега какво имаме да правим тук. Ау, това мисля, че го срещахме вече. Здравей. Заключено. Книга. Тук се отваря. О, ще те снимаме. Стой така, не мърдай. Зеле. Ау, what? Трябва да му направя снимка. Каква памет бе, чакайте. Това е старомодно. Штрак. Красавец. Добре, това е страшничко. Стаята. Така, вкарваме това тук. Какво стана? Слагаме го тук. Моля. Моля. Ние да не би да направихме... Трябваше да го вкарам там. Добре де. Ето сега трябва да го вкарам тук. Моля. И какво? Трябва да направя повече снимки. Добре. Идеален си. Стой така. Мирен. Готово. Да видим. Отново всичко полудява. Ехо. А защо на тази снимка стената изчезна? А чакайте, what? Тука има ръчка, тука няма? Ако го снимам това нещо, дали? Да ни няма да се появи така, както стената изчезна след това. Я чакайте малко. Това е доста интересен пъзел. Мале, добре, че разгледах настрани да видя какво се случва. Така. Сега. Той нещо. Да видим за нещо друго. Ми не, няма. То само това е. Дърпам тази ръчка и... Това пада надолу. Супер. Така. Изглежда мъртво. Сега трябва да снимам и него. Добре.
Разгадахме как работи тази камера. Штракт. Айде и това тука. Това ниво е наистина доста интересно. Опаля, айде вътре. Пече се във фурната. И сега е живо. О, да. Нют. Доза беше затворено. Трябваше да го викна, за да се погрижи за това растение. Да, забравих, че той е любител на странни цветя. Това трябва да го вкарам сега в оно и голямото. Защо? А, ти кога дойде тука, бе? Искаш ли го изядеш? Вей, как го гледа... Абе, ти това ли гледаш или мен? А, не, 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 спри, спри, спри. Не мога да го пусна, за да разбера дали гледа него или мен. Бъц! Штрак! Чай са! Зелено и червено е равно на това. Не. Направихме светло синичко. Така. И трябва да нахраня бебето с това. И то работи като тежест. О, да, първото беше магнит, това е тежест и... Така ще отворим тази там врата. Ой, къв си дебел! Дебелчо! Чакай да ти изпека. Ама аз като те пусна и отслабваш, така не си интересен. Ела да те нахраня пак. Майко, едва м ходя. Ще ми щупиш кръста, бе, стар съм вече. Ох. Ай, той пича отслабна до тука. Добре, стой. Ще те нахраня там. Много бързо отслабваш. Да можехме и нормалните хора да сме така. Ай, давай, ма, пич. Ох, дръж. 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 Дръж, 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 дръж! Ай, ти що отслабваш, бе? Давай, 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 давай! Дано проработи! О, добре проработи! Супер, идеално! What? Какъв е този свят? Къде сме ние? Какво ще се случи по-натам с бебето в жълто? Ще разберете в следващият епизод, който ще бъде и финален. Ако искате да го гледате възможно най-скоро, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме видите всеки ден. Благодаря ви, че гледахте, бай-бай и до утре!